И здравейте хора, аз съм Presso Pro и това ще е втори епизод на нашата поредица Събери го. Сега ще си напълним до някъде Crown Chest, ще играем с този Miner Hog Deck и да видим как ще се представим. Забравих да кажа, че ще изиграем две битки. О, Спарки. Супер. Малко е силен звука, ще го намалим. Но майнера свърши перфектна работа с колата. Москитарка, Inferno Tower. И той ще ни набие малко демидж, но няма как. Все пак това са елит барберени. Ще логнем тази принцеса. Ще се опитам да пусна майнера. Няма да успея. Но ще си набият демиджа. Ще му оставим колата на малко. Добре, той си изхъби запа. Миньони. Ако все още не знаете, аз игра от друг акаунт, който е много по... с по-апгрейднати карти. Ако все още не знаете. Ще пуснем една москитарка да набие демидж. Да вземе кулата, де. Но няма да успее да го направи. Тук трябва да се защитаваме с майнер. Няма какво друго да направим. Зелени кулата? Не. Супер. Тази принцеса искам да умре. И отиваме да вземем кулата. Ще пусна лог за всеки случай, ако има скелета на армия. Добре, тук ще пуснем Poison. Той предвидливо не ни взема кулата. Добре, взея. О, бихме принцесата, което е много добре. Сега ще пуснем лок. И Poison. Добре е битката за сега. Харесва ми. Да, тук вече трябва да се дефенднем. Пускаме майнер, хограйдер. И... мисля, че е свършено с него тук. Не. Давай Poison. Принцесата. Не. Бързо, майнер. Yes. Това беше на косъм. Много мизерно ще да ни вземе. И да започнем втората игра. В следващия епизод ще довършим Crown Chest-а. Надявам се. 8 левел Валкирия. Искаме Inferno Tower. Не искаме да ни убива москитарката, за да можем да пуснем майнер. Явно ще убие. Не имаме Inferno Tower, който да защитава от джаянта. Което е супер. То няма да набие демидж. Но тая фурна не ме кефи как стои там. Трябва да се оправим някак с нея.
А именно с Poison. Тук се справяме с пуша му. Ще набие ли демидж? Не, да. Добре, пускаме Ice Spirit. И да лок. Този човек с много висок левел карти. Не знам дали ще можем да го бием. Този път мисля... Не. Исках да пусна майнера малко по-рано да убие Фърнеса, защото прави проблеми. Но явно това няма да стане. Пускаме майнер, пускаме Хограйдер и Далок. Ще набием демидж. Добре. Мускетарката ми е по това. Хо-хо. Well. Но тук имаме проблем с този Wizard. Добре, пускаме майнер. Мускетарката. Така, супер. Не. И би не. Не е бил. Yes. Последната секунда. Не последната, де. Изпуснахме си шанса. Да видим този човек. Мисля това да е за епизода. Благодаря, че гледахте и чао!